Asta două nea da se da mogu zor de znaș. Da. Azi, вчера băia zor se da. Несколько помалк. Да. Беше яко на албанската пътечка. Айде, Петьо, ще се засечем някъде надолу. Yes.
Беше яко, Петя. Тя е една от готините пътеки, е много разнообразна. Много, да. Просто е разнообразна. И не е много дълга, което е супер. Аз съм с дървил обаче, усещам, че нека си... Има, нали? Има. Естествено ми се трябва, да, ама нека не съм го загубил. Тя да взима те. Беше много твърда, аз трябваше да се той поизпуснава. Те ли? На 2,5 ще направим. А, да, малко твърдичка. Твърда е. И аз усещам, че сега тропа много. Я виж как е моята. Да направи сравнението. Въобще, че аз не мога, не мога да стесна. Вчера рязах лози, направо ми се. Сега ръката ми. Чай с лявата ръка, по-ше моли. Тя зонта ми малко по-такова. Тя обаче на едно ниво са май. Има е долу горе, да. Аз съм, защото по-тежък и за ти. Ей, нормално. Да. Обаче, дед, викаш, може малко да се изпусне. Може, аз усещам, че тропа, аз като усета по камъните, че нали? Твърда е, тежка е. Да. И го усещаш в ръцете, нали? Усещам го, да. Кофти, да. Беше екстра. Супер. Ми искаш да се маха, ми? Да. Айде. Ами, още ще трябва да се топлим, да. Няма начин. Петя, аз ще доста с тебе и те малко нататък. За компания. Да. И аз тъй бях. Боян да не е заед нещо. Боян вчера пачка ще не ти казвам до
късно, тя на компютъра съм, но трябва да свърши някакви неща. А, ясно. Е, щом, е те. Да. Ти, Петя, на къде си? Отде ще минаваш? Я все по-откуда. Айш до стебе. Нагоре. Ай, давай. Ей, сладур. Обаче тъй топличко на главата е много добре. Добре, да. Аз кажа, че и на ските, зато и съм с каска, гледам, че каската не само като защита ми. Да. Си е много топличко и приятно, защото иначе там пък там си е студено. Там бая студено. И скоростта е висока. Mm-hmm. Да. На тези минусови температури да се държиш с ни 50-60 км в час. О, хищ не е малко. Без каска си е студено. Доста студено. И тук сериозно обаче. Нагоре. Това е кооперация, кафелата не беше квартирата, не знам дали. Къде, къде? Сивалата, кафелата кооперация. А, тук долу. Да, бях, бях нея 2 години сега. Не знаех, Петю. Значи не си. Ай, ми с колелята ще оттръгваме, тук се събрахме някъде. Да, тъй беше. Бре. Тук е като за състезание направо. Това нарече е много зверско. Но пак е къс. Да, късичко. Тук много пряко се минава. Аз виж откъде минахме и ще излезем направо на Ром Петрова директно. Да, да. Което е страшно скъсяване на разстоянието. Аз съм го карал. Да. Доста пъти. Тук се получава един триъгълник. Да. Тук минаваш отгоре по връхчето само. Интересно място. Да. По-скоро не е триъгълник, трапец, да бъдем по-точни. А, да, трапец. Да. И кой как се оттук? Как скача, Моники? Къде той? Моника, горе е там. А, там. Но той ни джобка, той се радва. Сладур. Иска разнообразие. Да, иска. Иска да види. Иска с нас. Полията надолу ще се прибера. Петя, беше ми приятно. Приятен ден. Чао, Петя.
Thank you.